можем да се доверим на Бог при всякакви обстоятелства, с които се сблъскваме. Суверението в тези три думи. Бог има това. Можем да преодолеем. Можем да имаме победа. Можем да вярваме в избавление. Да вярваме в изцеление. Можем да вярваме, че ще преодолеем всяка една ситуация. Стига да познаваме Бог. Има ли нещо, през което някога съм минавал и Бог да не ми е помогнал? Отговорът е не. Има ли някаква ситуация, в която някога съм се озовавал и Бог да не ми е помогнал? Отговорът е не. Има ли болест, от която Бог не може да ме излекува? Отговорът е не. Има ли проблем? Има ли ситуация в семейството ми, в бракът ми, с които Бог не може да се справи? Отговорът е не. Има ли финансов проблем, с който Бог не може да се справи? Отговорът е не, не и не. Има ли нещо невъзможно за Бог? Отговорът е не. Като вярващи, като деца на Бог, ние знаем, че всичко ще бъде наред. Стига да държим очите си вперени в Исус Христос. Всеки има някаква ситуация, пред която е изправен. Чудим се, как ще се получи? Как ще стане? Ами ако медицинските изследвания не са добри? Ами ако винаги живея в безпаричие? Ами ако детето ми не го приемат в това училище? Правим всичко по силите ни, но не виждаме резултати. Живеем притеснени, обезкуражени. Не виждаме смисъл от нищо. Нямаме очакване нещата да се подобрят към по-добро. Но има едно нещо, което трябва винаги да си казваш. Бог има това, което искаш. Той е на трона. Той вижда какво се случва. Той вече има решение, което не е нужно да го разбирате. Вие може да не виждате начин. Може да не виждате изход. Може да не разбирате това, което се случва. Но знайте, ние служим на свръхестествен Бог. Той има начини да го направи, за които никога не сме мислили. Вместо да се напрягаш и да се опитваш да намериш решение сам, трябва да се отпуснеш и да оставиш на Бог. Когато оставиш всичко в Неговите ръце и кажеш: Боже, знам, че имаш това за мен, знам, че ти си в контрол, не само ще почувстваш как тежестта се вдига от теб, но Бог ще направи така, че нещата, които ти не можеш сам да постигнеш, да започнат да се случват. Имате много проблеми, имате много предизвикателства, имате много въпроси, имате много борби, но трябва да знаете, че имате всемогъщ Бог. И когато се сблъскате с много проблеми, Бог е този, който ще ви помогне и ще се справи с тях. Бог не е с вас само на върховете на планините. Той е с вас и в долините. Когато преминавате през препятствия, Той знае с какво се сблъсквате. Писанието казва, че Бог е загрижен за вас. Едно връбче не пада на земята, без Бог да знае за това. Колко повече Бог е загрижен за това, което се случва в живота ви. Доверете му се, имайте мир в себе си. Това е решение, в което трябва да стоим ежедневно, защото всеки ден има за какво да се притесняваме. През целия ден дръжте това в сърцето си. Бог има това, което искаш. Той се грижи за теб. Той работи в живота ми. Той е по-голям от враговете ми. Изпраща ми правилните хора. Подрежда нещата в моя полза. Вярата прави следното. Позволява на Бог да прави невероятни неща. Знаеш ли как Давид успя
да победи гиганта Голиат. Много просто. Давид не се сравни с гиганта. Той сравни гиганта с Бог. Ние трябва да спрем да сравняваме проблемите ни с себе си. Но трябва да сравним проблема с Бог. Защото Бог е по-голям от всеки проблем. Не трябва да казваш колко голям проблем имаш, а кажи на проблема колко голям Бог имаш. Това, пред което се изправяте, може би е голямо, може би е силно, но откажете да се тревожите. Откажете да живеете стресирани. Вместо да се тревожите и да живеете стресирани, потопете се в мирът на Бог. Благодарете на Бога, че Той води битките ви, знаейки, че Той е в контрол. Покажете на Бог с действията си, че Му се доверявате. Твърде много се тревожим. Тревожим се за всякакви неща. Не се ли тревожим за неща, които дори не можем да променим? Има хора, които се притесняват толкова много, че изпадат в нервна криза. Тревожим се за високо кръвно налягане. Тревожим се за инсулт или за инфаркт. Тревожим се до такава степен, докато не станем абсолютно нещастни. А защо се тревожим, като би било по-лесно да се доверим на Бог? Има ли нещо, което днес ти тежи? Притесняваш ли се от нещо, което си искал да стане и не е станало? Или че не си могъл да промениш ситуацията? Бог сега ти казва: имам това, което искаш. Имам ново начало за теб. Имам изцеление за теб. Имам пробив за теб. Сега те моля да промениш перспективата си. Превключи към вяра и се довери на Бог. Всичко, за което се тревожите, Бог го има. Спрете да се притеснявате за това, с което се сблъсквате. Спрете да се тревожите и по цели нощи да не спите за това, че детето ви не върши правилните неща. Спрете да се тревожите за това, че някой се държи лошо с вас или пък, че мечтата ви все още не се е сбъднала. Знаете ли, Бог ще се погрижи за всичко. Бог има всичко, от което се нуждаете.